Знаем, че по Коледа се случват чудеса. Именно за това ще е и нашият следващ разговор. Обръщаме се към вас, нашите зрители, с един апел. Ако можете да помогнете на 24-годишната Сандра Младенова. Сега ще разберете малко повече подробности. При нас на гости са Гергана Костадинова, нейна приятелка, и Анаит Киркорова, преподавател на Сандра. Добро утро! Добро утро! Само да кажа за нашите зрители, чакаме и още един гост, който за съжаление малко закъснява заради задръстванията навън. Това е вокалът на Манго Дуенде, Алекс Линарес. Дано успее да дойде тук в студиото. Здравейте, Гергана. Може би ти като нейна приятелка да ни разкажеш за Сандра и защо тя се нуждае от нашата помощ именно в този момент? Сандра първо на 24 години е много смел човек, обаче за съжаление беше застигнат от една ужасна болест. По принцип това е Ходжкинов синдром. Малко е странно. Малко позната болест. Да, малко позната, рядка и по принцип абсолютно нетипична за момиче на 24 години. Извинете. Така, значи около 2007 година започна тя да има проблеми. Първо, също това представлява едно подуване на лимфните възли на врата й. Има го на 2-3 места. Започна това подуване плюс зачервяване. В България общо взето нищо не можаха да й кажат. Нямаме достатъчно подготвени специалисти в областта на тази може би болест. Това. Значи, за съжаление се оказва, че чак 2009 година казах каква е диагнозата, че е Ходжкинов лимфом. Преди това, аз лично като съм си говорила с нея, съм я питала: Сандра, какво се случва с теб? Тя ми казват ми 50 на 50 ще живея. Факт е, че... Да, в България това и казваха. Факт е, че е здрава, още жива. После замина за Германия. Там се лекува известно време, като се върна и казаха, че е алергия към нещо. Само, че не могат да кажат към какво е тази алергия. И вече 2009 година получи тази диагноза, после терапии и в момента от края на август месец е в Израел. Там ли е най-добрата клиника за лечението на тази болест? Явно да. Явно там, защото много хора са се излекували въобще от всякакви ракови образование. Доколкото знаем, има още 2-3 случая като този на Сандра. Такива млади деца са излекувани именно там. И лекарите съответно дават 100% успеваемост на тази операция. Чудесно. Сега това, което трябва да направите, е да се съберат достатъчно пари. Това ли да разбирам? Това е лошото, че операцията е прекалено скъпа, 120 000 евро. И съответно, всъщност ние с това сме тук, за да кажем на хората просто по някакъв начин да ни помогнат, защото не може да ги съберем тези пари. Вече родителите на Сандра достатъчно са разорени, те от толкова години дават безбожно много пари за лекари и съответно... Даже искам само да ви кажа, че всъщност ние въобще нейните приятели не знаехме за това нещо. Тоест аз знаех тя къде е, знаех, че има проблеми, но не знаех, че вече има и сайт, че има такава кампания. Всъщност ние съвсем случайно разбрахме и всъщност се организирахме преди, може би беше 11 декември. Госпожо Киркорова, какво бихте казали за Сандра вие? Аз не искам да прозвучи, че само слънчевите деца имат право да живеят, но Сандра беше изключително слънчево дете и продължава да бъде слънчево дете, интелигентно и много възпитано. Вие сте нейн преподавател. От колко време я познавате? 4 години съм ми преподавала, след това сме се срещали. Къде случайно, къде не случайно. Но аз искам да кажа и друго нещо. Аз самата съм майка и щастлива баба. Не искам да си помисля какво изживяват в момента родителите на Сандра и сигурно родителите на много други деца. И искам да използвам този случай и да кажа, че може би ние имаме добри лекари, имаме добри кадри. Не можем ли да направим нещо за нашите деца, да инвестираме в тяхното здраве, освен в образование, защото това е не само нашето бъдеще, е бъдещето на страната ни, за да могат да бъдат лекувани. Защото вие сами си представяте, че 120 000 евро, това е сума от 1001 нощ. Да, и поне за повечето тази сума българи. Е непосилна, за почти всички българи. Да, за много голяма част от нашите семейства. Сега в нашето училище предприехме ние разбрахме миналата седмица, благодарение на Гергана, на бившите съученици на Сандра,
каквото можахме, в така кратки срокове се организирахме, каквото можем, нали, да направим. Да помогнете. Кой с каквото може. Да, това е нашият апел също към да. зрителите. Кой с каквото може да помогне. Ето в момента сайта е изписан, виждате го, www.help-sandra.org. Това е сайтът, на който можете да получите много подробна информация, но все пак нека и вие да кажете как могат да помогнат хората. Със средства. Със средства? Да. Най-лесният вариант е, все пак, разбираме, че не всички хора имат възможност, но най-лесничко е с СМС. Кратък номер на 17777 DMS Сандра. Това е най-малкото, което всеки човек може да... 17777 DMS Сандра да е текста. DMS Сандра, да. Най-малкото, което може да се въпреки, че сумата е много малка, което може да се събере от СМС и по-бавно стига до нея. Аз искам да кажа, че имаше при нас деца, които така за Коледа, знаете, традиционно си разменят подаръци или отиват да се почерпат. Тези пари, които си ги бяха определили цели класове, дойдоха и ги внесаха, нали, за да съберем сумата. Не е задължително по много да се дава, кой колкото има възможност. При това сега, преди Коледа, може би ще има и фирми, може би ще има и организации, които биха могли нещо да дарят, някакви суми, така че да се събере максимално бързо, защото въпрос не само да се съберат, а и въпрос на време. Колко време, какъв е периодът, срокът? Колкото се може по-бързо. Колкото може по-бързо. Нека само да кажем и за зрителите. Казахте Банка ДСК. Има сметка. Всеки, който отиде и каже името на Сандра Младенова, второто име Валентинова. Сандра Валентинова Младенова във всеки клон на Банка ДСК. Оттам вече служителите ще ви помогнат и ще ви насочат много конкретно за вашето дарение, което може да направите. Като последни думи, какво бихте казали още на зрителите? Все пак идват и празници. Ние разбираме, че на хората все пак им е доста трудно да отделят средства и в това положение все пак. И това е, че наистина има и празници и всеки иска нещо, подарък, така. Но аз лично ви моля, просто, не знам, всеки има деца, всеки има приятели, може да се случи на всеки. Поне един СМС да изпратите за Сандра, понеже тя заслужава. Другото, което е на 27-ми, сега този месец ще имаме една инициатива. Това трябваше да каже и другия гост. По принцип, съжаление, да, тази група Манго Дуенде, те се съгласиха да ни помогнат. Значи, те свирят така латино салса и всъщност ще свират специално благотворително за Сандра в един клуб, Hole in the Soul. Soul in the Hole. Да. Кажете адреса. Булевард Витоша 180. 180, да. Булевард Витоша 180 на 27 декември от 20 часа. Манго Дуенде ще пеят специално за Сандра. Ако можете, ходете там. Билетчето, което ще платите, отново отива за каузата. Да, 10 лева сме сложили. Разбира, всеки може да даде колкото иска и всичко отива за Сандра. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Надявам се много хора да са ни чули. Ако не можете, просто се свържете с нас. Ние ще ви кажем по какъв начин можете да помогнете на Сандра. Така приключваме.